Сърцето на царя е в ръката на Господа, като водните потоци. Той го насочва натам, на където поиска. Всички пътища на човека са прави в собствените му очи, но сам Господ преценява сърцата. Да се придържаш към правдата и правосъдието е по-угодно на Господа, отколкото жертвата. Насилието на нечестивите ще се струпа върху тях, защото отказват да се придържат към правдата. Прочетох ви от 21 глава на притчи Соломонови. Старозаветните думи сякаш проехтяват с особен смисъл на това място. Дворецът Врана, домът на царете от Третото българско царство. Преди повече от 30 години, тук в парка на двореца бе намерена стъкленица със сърцето на цар Борис III. Запазена сякаш от ръката на Господа, след като атеистичният режим бе поругал и затрил гроба на царя обединител. През 2023 година се изпълват 80 години от кончината на Негово Величество Борис III. Това е повод да ви покажем възстановените салони на двореца и неговата най-свята част – параклисът на царското семейство. Така след години на заличаване, правдата отново възтържествува. Правдата, която е по-угодна за Господа, дори и от жертвата. Аз съм Георги Милков. Вие гледате специалното новогодишно издание на Религията днес от Домът на българските царе. Доцент Шалафов, тази година се навършват 80 години от кончината на цар Борис III. Какво от неговото наследство е запазено и какво безвъзвратно загубено за историята? Първо да започнем с това, което е запазено. Тъй като цар Борис се възкачи на българския престол в едни драматични времена, на 24 години, в все още бушуващата Първа световна война и се нагърби с съдбините на българския народ, с ясното съзнание, че трябва да запази целостта на България към онзи момент. Знаете, че през целия период на 25 годишното му царуване имаше всякакви превратности, атентати, опасности за държавата и народа, но въпреки всичко това, той се умя да съхрани България, дори вече, разбира се, в годините на Втората световна война, в световно бушуващ конфликт, по един достоен начин, съобразен с реалностите. Това беше силата на цар Борис в онези години. Той си даваше сметка България къде се намира на европейския континент, какви са възможностите и, разбира се, под този огромен натиск на световните сили, които целяха осъществяването на своите интереси. И царя, трябва да кажем, че запази България вън от реален военен конфликт в годините на Втората световна война, без да обяви война на Съветския съюз, като един несигурен до голяма степен съюзник на Третия райх. И разбира се, си отиде на 49 години, без време, в тези ужасни времена. А това какво е безвъзвратно загубено, знаете драмата с неговите тленни останки, която, разбира се, тежи и на цялото царско семейство и на целия български народ. Защото кощунственото им изваждане през 1946 и пренасянето в парка на двореца Врана е едно, но поругаването вече на втория му гроб и изчезването на тленните му останки, това вече е голям срам за България. Тази зала има една особено ценна вещ. И бих казал, че в целия дворец тя е най-ценната и специална реликва. Това е иконата на свети Йоан Рилски Чудотворец, която е била положена на гърдите на цар Борис III при неговата кончина. Тази икона се придружава от следния текст. Ще ми позволите да го споделя с вас. Икона на свети Йоан Рилски престояла десетки години в ултара на Светогорския гръцки манастир Ватопед при живота на един от 12-те старейшини на манастира по народност българин.
След смъртта на старейшината, гърците махнали иконата от олтара, която е била прибрана от послушника на старейшината, сегашния монах Партений, единствения българин в манастира, с мисълта да я предаде един ден в български ръце. Това той сполучил да направи през 1928 година, като я подарил с кришум от гръцките монаси на запасния генерал Илия Каблешков. Последният е предава на техни величества цар Борис III и царица Йоанна, за да пази българската династия и българския народ на вечни времена. София, декември 1930. И надписа продължава. Тази икона е била винаги в спалнята на Негово Величество цар Борис III в Софийския дворец и бе поставена на гърдите му, когато се помина и остана в ковчега до пренасене на тленните му останки в Рилския манастир. И именно тази икона царица Йоанна взима със себе си през 1946 година. Тази икона я придружава в Египет, след това в Испания, след това в Португалия. И ето след толкова години на превратности тази икона е отново в дома на българските царе. Под смъртната маска на цар Борис е поставена плочата от втория му гроб тук във Врана, която виждате, че варварски е разцепена на две. И когато получихме този исторически артефакт, решихме да не я слепваме отново, за да се помни на вечни времена този кощунствен акт и никога повече да не се повтаря в нашата история. Защото паметта за цар Борис в съзнанието на българите, дори и през годините на комунизма, дори и през тези години, които пропагандата направи всичко възможно, за да очерни името на царя, да създаде един крайно негативен образ, това остана безуспешно. Не успя да се постигне. И в съзнанието на българите и до днес цар Борис е жив именно в този си образ на достойния владетел, близък до своя народ, реално живееш с неговите теготи, с неговите нещастия. Знаете, че по време на Първата световна война царят лежеше заедно с обикновените войници в окопите, тогава разбира се като престолонаследник. И това българският народ никога не забрави. Можете да си представите какъв чудовищен натиск трябва да изпитва от царят, когато заставаше очи в очи в главната квартира на фюрера и трябваше да му каже ясно и категорично: няма да обявя война на Съветския съюз, няма да дам своите евреи. Това нито един друг владетел не го направи или управник от европейските държави, европейския континент. Царят го направи. Разбира се, дотолкова, доколкото силите можаха да му позволят. Намираме се в кабинета на цар Борис III. Това е основното място, в което цар е работил, посрещал общественици, държавници, духовници, именно посветен на своята работа, на своя труд. В тази зала, в този кабинет, се състои една историческа среща. В деня на приемането на Закона за защита на нацията, прият под германски натиск, това не е тайна за никого, цар Борис III в този ден кани главния равин на София, доктор Ашер Хананел. И именно тогава му дава обещание, че нито един евреин, български поденик от еврейски происход, няма да бъде пострада въпреки приетия закон. И доколкото можа, цар изпълни това свое обещание пред главния равин и в крайна сметка от пределите на Стара България 48 000 български поденици от еврейски происход запазиха своя живот. И забележете жеста какъв е. Цар Борис не кани главния равин на София в Софийския дворец, където е седалището на държавата, където е седалището на държавния глава, а го кани в дома си. Освен тази среща, същия ден царица Йоанна изпраща 40 топа вълнен плат на еврейското си ропиталище. Това са знаци, които царското семейство непрекъснато дава. И през целия период на войната, през целия период на нашето не особено така предано сътрудничество на Райха, българското царско семейство правеше всичко за запазване живота и здравето на еврейските си съграждани. Знаете, например, благодарение на царица Йоанна са издадени десетки визи, италиански визи на български еврейски граждани, които да продължат своя път
през България. Има даже една интересна сцена, която е на случка, която е преразказана от Станчов. Царица Йоанна отива на една изложба на германската книга в София и през цялото време Бекерле бута пред очите на царицата една книга за престъпленията на световното еврейство. Царицата, разбира се, деликатно не обръща внимание на това, докато стига на щанда, на който е изложен им прекрасен албум на Кьолнската катедрала. Царицата поглежда албума, отваря страниците му и казва: ето това е Германия, на която се възхищаваме, господин посланник. Така че тези жестове, които царското семейство прави, са изключителни и в крайна сметка усилията на Българската православна църква, акцията на Димитър Пешев и на депутатите от правителственото мнозинство, нека си кажем, те бяха част от мнозинството. И разбира се, крайната воля и решение и решителност, дори бих казал, на цар Борис III, доведоха до спасяването на българските евреи. Не само това, знаем и това го свидетелства и делото Айхман, знаете, когато главният прокурор на Израел стана и каза, цар Борис е бил един герой, който е спасил нашите сънародници от България. Така че ние трябва спокойно, без излишни емоции, но уверено в историческата правда, да приемем, признаем и се поклоним на делото на цар Борис III за спасяване на българските евреи. През 1947 година двореца Врана е одържавен и е предоставен на комунистическата върхушка за ползване. През 1954 година параклисът, който е над втория гроб на цар Борис, е взривен. Но през 1991 година по някаква промисъл Божия е намерена стъкленица с сърцето на царя, запазена. Тя сега лежи погребана в Рилския манастир. Каква е историята по-нататък? Как беше възстановен царският дворец през тези години? Вие сте директор на фонда, който се занимава с опазването на наследството на цар Борис III и царица Йоанна. Какво ви струваше това? След напускането на царското семейство, прогонването на царското семейство на 16 септември 1946 година, незабавно, много детайлно е описана сцената и е крайно драматична, както пише интенданта Расуканов, още дима на локомотива не беше минал към Вакарелските възвишения и в двореца на Хлуха Стефан Богданов, тогава началник на Държавна сигурност, и тези, които го придружават, Лев Главинчев, една крайно тъмна фигура в новата ни история, изкарват, разбира се, целият персонал на двореца на плаца и се започва едно коштунствено вандализиране буквално на сградата. А конфискацията идва малко по-късно. Всъщност с закона от декември 1947 за обявяване в държавна собственост личните имоти на българските царе. В тази сграда, големия дворец, това е по-новата сграда на двореца Врана, построена от цар Фердинанд 1912 година, се настанява Васил Коларов, в стария дворец се настанява Георги Димитров. С една заповед на министър-председателя Кимон Георгиев са свалени всички картини с монархическо съдържание, както е описано в заповедта. Всички символи на царската династия и на Третото българско царство са незабавно унищожени. И разбира се, до 1954 година, времето на Червенков, дворецът е използван за държавна резиденция. След това 70-те години е напуснат и буквално оставен на разруха до голяма степен. В ново време, след решението на Конституционния съд за възстановяване имотите на царското семейство, стария дворец стана основен дом на царското семейство, а преди 12 години фонд цар Борис царица Йоанна, който беше учреден по волята на цар Симеон и княгиня Мария Луиза, се зае с възстановяването на двореца в максимално близък до оригиналния вид, до автентичния вид от 1946 година. Всичко, което виждате в тази сграда,
е събирано 80 години по-късно, след прокуждането на царското семейство, от четирите краища на света. От къщата на цар Фердинанд в Кобург, от дома на цар Симеон в Мадрид, от дома на царица Йоана в Ещурил и, разбира се, на княгиня Мария Луиза отвъд океана. И така буквално всяка книга, всеки портрет, всеки предмет се завръща отново в историческия дом на царското семейство, за да може да бъде създаден, възсъздаден, бих казал, дома на българските царе от Третото ни царство, в максимално близък до автентичния вид. Слава Богу, преди година беше осветен и възстановения параклис на двореца, православен параклис, тъй като в сградата са съществували до 1946 година два параклиса, една много малка католическа капела, която е молитвената стая на цар Фердинанд, който, знаете, той остана до края на живота си католик, макар и отлъчен от католическата църква заради православието на сина си, и, разбира се, един по-голям православен параклис, посветен на свети цар Борис и свети Йоан Рилски Чудотворец. Кога беше възстановен царския параклис? На 12 септември 2021 година, с благословението на негово светейшество българския патриарх Неофит, беше осветен възстановения параклис свети свети цар Борис и Йоан Рилски Чудотворец, царският дворец Врана. Неговата история е изключително удивителна, даже бих казал, защото 1946 година работниците, които унищожават параклиса, виждайки, че това е иконостас, че това е църква, със страх Божий буквално събират частите на иконостаса и го отнасят при своя енорийски свещеник, те са родом от село Бистрица, и го отнасят при своя енорийски свещеник, отец Янко Драгомиров, който се умява в една молитвена стая на втория етаж на манастира Свети Йоаким и Ана да събере частите, запазените части от иконостаса и да направи един малък молитвен кът, който всъщност съхраняваше до преди година и половина частите на оригиналния царски иконостас. Знаеше се от години, че там е иконостаса, и когато преди 5 години негово светейшество и светия синод за 80-тия рожден ден на цар Симеон пренесоха обратно иконата на свети цар Борис Покръстител, с която се постави началото на възстановяването на параклиса, и ние, разбира се, с нашия реставраторски екип издирихме останалите съхранени исторически и църковни артефакти и светини, се начена вече възстановяването на параклиса в този му вид, на това място и, разбира се, вече с обединени покровителите, небесните покровители на цар Борис и царица Йоана, съответно свети цар Борис и свети Йоан Рилски Чудотворец. Защото храма в сградата на двореца, първоначалния храм, е посветен на небесния закрилник на цар Борис, свети цар Борис Покръстител. Докато втория параклис, който е над втория гроб на царя, външния параклис, желанието на царицата е да бъде посветен на свети Йоан Рилски Чудотворец, тъй като все пак между 1943 и 1946 тленните останки на царя се покояха под небесния покров на всебългарския покровител свети Йоан Рилски Чудотворец. Знаете, вече споменахме, 1954 година параклис е взривен и всъщност от него няма и следа. Именно за това сега възстановения параклис вече е на двамата небесни покровители на цар Борис и царица Йоана. От оригиналните икони на иконостаса са запазени тази на свети Йоан Рилски Чудотворец и на светите апостоли Петър и Павел, която е всъщност храмова икона на Софийския дворцов параклис. Именно пред този иконостас 1937 година е кръстен цар Симеон II с вода, донесена от река Йордан, от един офицер от въздушните войски, разбира се, в пълен състав на Светия Синод. Но пък първото царско кръщение пред него всъщност е на княгиня Мария Луиза, която се ражда на 13 януари 1933 година. Ето, тази година на 13 се изпълват 90 години от нейното рождение и именно тогава в този параклис за първи път е пред този иконостас за първи път е извършено кръщението на българска княгиня, което, разбира се, е особено символичен и важен акт, защото знаете, при венчавката на цар Борис и царица Йоана първо се извършва венчален обряд по римокатолически обряд в църквата на свети Франциск в Асизи и сетне, разбира се, православна венчавка в свети Александър Невски. И естествено,
Светия престол и Ватикана особено, особено зорко следят първата рожба на царското семейство, дали ще бъде и как ще бъде кръстена. И разбира се, цар Борис категорично решава да я кръсти в православието. И кръстник на княгиня Мария Луиза беше прочутия и достоен български държавник Александър Малинов, тогава председател на Народното събрание. А пък на цар Симеон в 37-ма кръстник беше генерал Данаил Николаев, патриарха на българската войска, именно от името на цялата българска войска. Тогава Светото Таинство Миропомазание над него извърши Варненско-Преславския митрополит Симеон, чийто бюст може да видите тук в Параклиса. Дядо Симеон е една легендарна фигура на българската църква, достоен архиерей, изключителна личност и разбира се, Негово Величество пази така съкровен спомен и молитвено отношение към паметта на блаженно почившия варненски и преславски митрополит Симеон. А пък целият параклис, който виждате, беше възстановен с огромната помощ на пловдивския митрополит Николай, който взе при сърце това наше желание да възстановим храма в пълнота. И разбира се, той стори всичко, за да бъдем подпомогнати в това дело. От страна на Негово Светейшество, разбира се, имахме пълната подкрепа и благословение. Той нареди с решение на епархийския съвет да бъдат предадени запазените части на иконостаса. Свещниците, които виждате, бяха в църквата Свети Димитър в Хаджи Димитър, в квартал Хаджи Димитър. И всички знаеха, това са свещниците от царския дворец. Имаха липси по тях, които нашите реставратори възстановиха. Виждате един чудесен образец на български сецесион с така вплетени византийски мотиви. Наистина изключително красива работа. Произведени са в Прага 1910 година и са голяма ценност за нашия параклис. Както между другото всичко, което виждате, разбира се, нашата благодарност към Светейшия патриарх е огромна, тъй като той лично миналата година на 9 януари посети параклиса, двореца, разбира се, и тук западноевропейския митрополит Антоний извърши тогава Светата литургия в молитвеното присъствие на цар Симеон и на Светейшия патриарх. И като акт на изключителна отеческа грижа и внимание, Светейшия патриарх поднесе свой патриарски жезъл, който да остане на вечни времена в царския дом, в царския параклис. И това е изключителна неразривна връзка между църквата и царската ни династия. Царските двери са оригинални от времето на цар Фердинанд, така ли? Не само царските двери, по-голямата част от долния ред на иконостаса е запазена в пълнота, такава каквато е бил иконостаса в Софийския дворец. Разбира се, на царските двери виждате вензела на монарха с българската царска корона, докато останалата част, апостолския ред и тайната вечеря беше възстановена от един дърворезбар от Ихтиман с изключителна прецизност, с подход точно като старите дърворезбари, са умя да възстанови всички липсващи части по една единствена запазена снимка. И ето сега виждате иконостаса, който наистина грее в своята пълнота, така както е бил до 1946 година. Какви са по-интересните истории за иконите, които пазите тук? Ето виждате от северната страна на иконостаса е поставена иконата на свети цар Борис Покръстител с сребърен обков. Тази икона 1946 година, както и останалите църковна утвар, принадлежности, богослужебни одежди и всичко, което е било с църковна употреба, с една нарочна комисия, възложена от екзарх Стефан, са прибрани тези богослужебни принадлежности и разбира се, тази специална икона, тя е особено скъпа за царското семейство, тъй като тя е поднесена от православното българско духовенство на 2 февруари 1896 година. Това е деня на миропомазанието на цар Борис в православието. И именно тогава Светия Синод поднася тази икона, която винаги е била неизменно в царското семейство и 1946 година е пренесена тържествено, не мога да си представя колко в онези години, но с благоговеен страх пренесена в синодалния параклис. И се пазеше до преди 5 години, както казах, за 80-тия рожден ден Светия Синотия пренесе като начало на възстановяването на
храма Божий в царския дворец. Наред с това може да видите от тази страна на иконостаса иконите, които са поднесени по различни поводи на царското семейство, исторически икони и реликви. Света Богородица, която е била дар от хилендарските монаси на княгиня Мария Луиза. И понеже, разбира се, за хилендарските монаси името Луиза не фигурира в православния календар, пише единствено на благоверната българска княгиня Мария, което, разбира се, е достатъчно, като имаме предвид, че покрова на Божията майка е над нея. От горната страна е поставена иконата на свети Александър Невски. Тази икона е особено ценна, макар да е на руски светец, тъй като е принадлежала на великата княгиня Мария Александровна, дъщеря на царя освободител, и всъщност стигна до нас през княгиня Мария Луиза, сестрата на цар Симеон II. Удивително е това, че при нас е личното евангелие на император Александър III. Той през целия си живот буквално ненавиждаше България и българите, но неговото евангелие е тук, така че като един исторически куриоз, може да кажем. На престолонаследника, негово царско височество, княз Симеон. Какво е това? Това е една изключителна реликва, поднесена от Македоно-Одринското опълчение за първия имен ден на цар Симеон. Представете си, това е 14 септември 1937 година. Той се е родил на 16 юни и няколко месеца по-късно е първия му имен ден на небесния му покровител св. Симеона Стълпник. Тогава Македоно-Одринското опълчение поднася тази икона с образа на светите равноапостолни братя Кирил и Методи, а в нея е вградена пръс от Мизия, Тракия, Македония и западните покрайнини. И всъщност това е наистина една изключителна реликва, която се съхраняваше в църковния музей и Светия Синод реши да бъде пренесена на нейното историческо място над царските тронове в дворцовия Параклис и да пази на вечни времена царската династия. А какви служби са отслужени тук от освещаването до днес? Ослужи се регулярно света литургия. Тук са служили, разбира се, викария на светейшия патриарх епископ Поликарп, който извърши самото освещаване. На първия храмов празник 19 октомври, деня на свети Иван Рилски по новия стил, служи високопреосвещения Пловдивски митрополит, след това западно и средноевропейския митрополит Антоний, наскоро варненски и великопреславски митрополит Йоан. Като символ на съборността и вселенския характер на църквата, нашия параклис стана обединително звено на отделни поместни църкви и това е изключителен факт именно за уважението, което поместните църкви имат към българския цар Симеон II. За освещаването на параклиса, тази сребърна кадилница, която и до ден днешен се употребява и ще се употребява, дай Боже, на дълги векове в този храм, бе изпратена по нарочен пратеник на Вселенския патриарх Вартоломей. А пък същевременно облачението на Светия престол е дар от московския и на цяла Русия патриарх Кирил, с които и двамата, разбира се, негово величество години наред поддържа добри и уважителни отношения. Ето, например, със Вселенския патриарх, тяхното познанство датира от 1978 година, когато патриарх Вартоломей е филаделфийски митрополит. И разбира се, тези отношения са били укрепвани в годините, в десетилетията. Цар Симеон беше специално поканен от Всесветейшия Вселенски патриарх в Константинопол на синаксиса на предстоятелите на поместните православни църкви. До ден днешен поддържат топли, братски отношения и изключително уважение един към друг. Дори сега в Цариград наскоро се честваха 130 години от полагането на основния камък на българската желязна черква и, разбира се, Вселенския патриарх отправи нарочна покана към цар Симеон да вземе участие. За съжаление съвпадна с погребението на кралица Елизабет и негово листо не можа лично да вземе участие. Но ето, това единение на Вселенското православие е отобразено в нашия малък дворцов храм. А пък вътре в светия олтар, разбира се, освен богослужебните принадлежности, сме подредили три антиминса. Знаете, антиминсите са свещената кърпа, върху която се извършва православното богослужение и святата литургия, с вградена частица мощи в тях. И интересно е, че това са три антиминса от периода на тримата български царе в новото, третото българско царство.
именно цар Фердинанд, цар Борис III и последния от Пловдивска епархия, високопреосвещения пловдивски митрополит Кирил на 1 ноември 1943 година освещава църква и тогава вече цар Борис е покоен, възкачил се на българския престол, новия цар Симеон II, и именно той собственоръчно е поправил името на владетеля и пише Симеон II, цар на българите, и подпис пловдивски митрополит Кирил, посетнешен български патриарх. И аз винаги подчертавам това, че всъщност освен основен дом на българското царско семейство, тази сграда е и своего рода обител, защото в нея се извършвало ежедневно богослужение, както в католическата капела до 1918 година за цар Фердинанд, така и в православния параклис до 1946 за останалите членове на царското семейство. И всъщност особено важно е да съхраним този исторически паметник, тази историческа сграда, именно заради паметта на България, не просто на царското семейство, защото знаете, че периода на Третото българско царство десетилетия беше очернян, рисуван в най-тъмни краски, а пък в крайна сметка това беше един достоен период, може би даже бих казал най-достойният период в развитието на нова България от освобождението на сам. И знаете, 25 години от царуването на цар Фердинанд бяха години на възход. След това последваха годините на войните, изрично ще подчертая, войни за национално обединение. Царят не самоволно и еднолично решаваше на коя страна да застане в даден военен конфликт България или каква военна политика да води. Всичко това беше желание на целия български народ. Осъществяването на идеала за целокупна България в цялото историческо землище на българския род. И цар Фердинанд, който се възкачи на българския престол в 1887 година, 26 годишен, роден във Виена, потомък на френските крале, на коя ли не европейска династия, роднина, стана в един момент по-българин от българите. И когато ние говорим за желанието на монарха да види осъществен този национален идеал, той наистина въплати в своите стремежи желанията на българите. И разбира се, както казваше един виден, вече покоен български общественик, господин Гиньо Ганев, ако цар Фердинанд беше умрял през 1912 година, във всеки български град щеше да има негов паметник. Защото в тия 25 години до 12-та цар Фердинанд даде всичко България да излезе на европейската сцена, равна на останалите европейски народи и беше такава. Да поговорим за цар Фердинанд и религията. Интересна ли ви е тази тема? Разбира се, да. Цар Фердинанд дойде като кръстен и отгледан католик. И това, разбира се, е нещо съвсем естествено. Член 38 на Търновската конституция беше ясен и категоричен. Той казваше, че българският тогава все още княз трябва да изповядва православното изповедание. И това е съвсем естествено. България и българският народ са православни. Единственото изключение конституцията правеше за първоизбрания княз. Тоест и за княз Александър като избран, и за цар Фердинанд като избран княз, не беше задължително, не беше обязателно това условие на член 38 от Търновската конституция. Само че за престолонаследника вече нещата стояха по друг начин. Тоест, сина на вече новоизбрания княз трябваше да бъде православен. И когато в 1893 година се започна подготовката на неговия брак с княгиня Мария Луиза, Бурбон-Пармска, дъщеря на пармския херцог, най-католическия от херцозите, както го описваха тогава, самата тя кръщелница на папа Пий IX, изключително строго католически род.
Тогава, разбира се, се постави условието децата от този брак да бъдат католици. Това обаче противоречеше на съответния член на Конституцията. И разбира се, Стефан Стамболов със своя размах, със своята политическа воля, реши, че изменението на Търновската конституция си струва, за да може България да има задомен княз. А това не беше просто въпрос на неговата фамилна, за неговото фамилно положение. Това беше въпрос за утвърждаване на династията. Сами си давате сметка, че един княз със свое потомство, с съпруга до себе си, е много по утвърден и солиден в очите, и в очите на българското общество и, разбира се, на международната сцена. Тъй като, връщам се малко назад, цар Фердинанд се възкачи на българския престол и прие избора на българското Велико народно събрание против волята на освободителката Русия. След абдикацията на княз Александър до 1896 година България и Русия са в прекъснати дипломатически отношения. Сина на царя освободител Александър III категорично отказа на българите правото въобще да избират свой княз. Той каза, че Българското народно събрание няма тия права, българите не заслужават достоинството си на независим народ и трябва да слушат това, което освободителката им нареди. Само че нито княз Александър, който плати със своята абдикация, нито българските регенти в лицето на Стамболов и останалите, пък и на почти цялата политическа класа, бяха склонни на такъв компромис с независимостта на България. Макар и не фактическа, тъй като знаете, че по това време България все още е васал на Отоманската империя. Цар Фердинанд намери сили и смелост да приеме този избор въпреки волята на Русия. И остана непризнат до 1896. Макар западноевропейските сили да правеха някои реверанси, с които да му покажат, че негласно го подкрепят, никой не се наемаше да стори това в пълнота и съвсем официално. Но православното кръщение на престолонаследника не е ли един от най-гениалните му дипломатически ходове? Разбира се, с който си заслужи отлъчване от католическата църква. Но безспорно това е така. Когато умрява в Ливадия Александър III, княз Фердинанд изпрати съболезнователна телеграма на новия император Николай II. И за очудване на всички се получи отговор. Тоест, новия император дава знак, че е склонен на започване на едни нови разговори и въобще за нормализиране на отношенията. Когато отиде българската депутация да положи златен венец на гроба на покойния император, им беше ясно казано, че условието за помирението е престолонаследника княз Борис Търновски да премине в лоното на православието. Разбира се, това за цар Фердинанд не бе лесно. И въобще за целия му католически род, а най-тежко беше за княгиня Мария Луиза, неговата съпруга. И разбира се, князът тогава направи всичко, за да постигне, да кажем, църковния компромис в максимална степен. Отиде два пъти в Ватикана, срещна се лично с папата. Папата му заяви, че не може да позволи духовното убийство на сина му. Можете да си представите, че в края на 19 век Римо-католическата църква е крайно консервативна, за разлика от сегашната Римо-католическа църква. И разбира се, е напълно недопустимо папата да даде благословение престолонаследника да мине в православието. Князът буквално в отчаяние го попита: Ваше Светейшество, какво да направя? А онзи му отговори: абдикирайте, монсеньор, абдикирайте. Княз Фердинанд се завърна в София и веднага пожела да говори пред Народното събрание. И в тази си реч, в това си слово, каза: над мен падна анатемата на Запада, но аз гледам към златната заря на Изтока. И полагам най-голямата жертва пред народния олтар, своя син. Така и стори.
Княз Борис Търновски беше миропомазан в православието от българския екзарх Йосиф в съслужение с синодалните архиереи в църквата Свети Крал тогава, Съборната църква на София. И с неговото духовно възпитание в православието се зае Доростолочервенския митрополит Василий. Един изключително достоен български иерарх, с който цар Борис до края на живота на митрополита запази най-топли отношения, именно като на духовен син към неговия духовен баща. Трябва да признаем, че и самия цар Фердинанд, макар и католик, не таеше лоши чувства към православието. Ни най-малко. Да, в началото, разбира се, конфликта между Русия и България неминуемо се отразяваше и на неговите отношения с православната иерархия, тъй като тогавашните архиереи в по-голямата си част бяха завършили в руски духовни училища, макар и, разбира се, ръкоположени от някои от цариградски патриарси и въобще принадлежащи преди схизмата на Константинополската патриаршия. Но въпреки това, тази синовна преданост от православната иерархия към Русия до голяма степен се отразяваше и на отношението и към тогавашния княз Фердинанд. След миропомазанието отношенията се уталожиха, всичко тръгна по един по-нормален и спокоен порядък. В Софийския дворец се направи православния параклис, в който митрополит Василий да може да служи. Ето, например, сега в нашия православен параклис е запазено едно малко евангелие, което на първата му страница бившия скопски митрополит Теодосий е написал следното. През 1910 година извърших светата литургия в дворцовия параклис в присъствието на царя и царицата, на престолонаследника и князете. Съумяването след помирението да се издействат от султана Берати за българските владици в Македония до голяма степен е заслуга на цар Фердинанд, който тогава все още като княз, разбира се, съумя да създаде едни доста топли отношения, топли, уважителни отношения с султан Абдулхамид. Между другото, при посещението през 1896 година, султана, който е бил носител на всички европейски отличия, по-голямата част от които, разбира се, са във формата на кръст, но никога не ги е носил именно поради този факт, наличието на кръста в тях, за първи път за ужас на великия везир и на пашите се появява с огърлието на царския български орден Свети Александър, което, разбира се, за султана да сложи на гърдите си кръст е било голямо дипломатическо постижение от страна на царя. И, между другото, тези отличия могат да бъдат видяни и до ден днешен в топ-къпа в музейната сбирка и са наистина изключителни образци на царската българска фалеристика. Тук виждам един прекрасен портрет на цар Фердинанд, изобразен като средновековен български владетел от Мърквичка. Там има още един такъв портрет на втората съпруга на цара, царица Елеонора, също изобразена като средновековна българска царица. Каква е историята зад тези портрети? Историята наистина е удивителна. Тези портрети са красяли приемния салон на синодалната палата. И са специално поръчани от Светия синод на Българската църква за този салон, приемния салон, в този им вид, в одеянията на средновековни владетели, което, разбира се, правят автоматично връзката между Третото и Второто българско царство. Това, разбира се, е най-от причините цар Фердинанд при обявяване на независимостта да приеме титула цар, а не крал, както разбира, което, разбира се, до голяма степен вбесява руски император, който написва в полето на депешата на своя посланник, който му докладва постъпка на грандоман. Ни най-малко не е постъпка на грандоман, а едно естествено продължение, историческо продължение на българската средновековна традиция. Защото знаете, че българската църква е първородната дъщеря на Константинополската патриаршия,
древните български владетели бяха духовни синове на императорите на Византия. Свети цар Борис не случайно е кръщелник на императора и затова носи името Михаил. Така че тази древност, която се отобрази в приемствеността в ново време, виждаме и в тези наистина чудесни портрети. Те се съхраняваха само до преди няколко месеца в едно депо на Църковния музей в София. И разбира се, за съжаление, времето си беше оказало влияние върху тях. Имаха нужда от сериозна реставрация. И когато ги открихме, тъй като те са прибрани 1946 година, знаете, че синодалната палата е тежко ударена от бомбардировките. Тогава е, разбира се, разрушено едно от крилата и засегнат големия приемен салон. Та тези портрети след падането на монархията в 1946-та са прибрани и никога не бяха показвани до миналата година. Слава Богу, Негово Светейшество Патриарх Неофит и Светия Синод в пълно единодушие решиха тези исторически артефакти, тези свидетелства на тази отминала, блестяща за България епоха, да бъдат реставрирани от реставраторски екип на фонда Цар Борис и Царица Йоанна и да бъдат изложени в този салон на Царския дворец, за да бъдат свидетелства именно за неразривните връзки на царската ни династия и българската църква. И трябва да призная, че нашата синовна благодарност е огромна към Светия Синод и към Негово Светейшество, които всякога в пълно единодушие, в пълно единомислие са се грижили за съхраняване на историческото достоинство на царската ни династия. И това е голяма чест за България. През 1965, ако не ме лъже паметта, има изключително голяма опасност за разкол в Българската православна църква и създаването на задгранична българска църква. И тогава цар Симеон се противопоставя на това. Тоест, това е, поправете ме ако бъркам, може би първия път, когато царя помага за да се запази единството на църквата. И втория път, вече в наше време, през 2001 година, когато с негова помощ бе преодолян проблема с разкола, съвременния разкол в Българската православна църква. Да, наистина в 60-те години започва една мощна кампания сред българската политическа емиграция да се отдели българска задгранична църква по подобие на руската такава. Заражда се това желание, но само от цивилни люде. Желанието на тези светски люде е това да стане под егидата на царя. Знаете, разбира се, че типично за нашата действителност, българската политическа емиграция в Западна Европа и Северна Америка не е единна. Там има силно земеделска част под лидерството на Геме Димитров. Имаме бившите легионери от страна на покойния Иван Дочев, Христо Статев и прочие. Имаме задграничното българско представителство, което царя се умява да формира без да е правителство в изгнание. Но ето сред тези политически глави се заражда идеята да се учреди българска задгранична църква, за да скъса връзките с синода в София. И знаете ли обаче, не като обвинение към синода, а по-скоро като предпазна мярка. Не казват българските архиереи са се поддали на комунистите, а казват българските архиереи не са свободни. И именно за това цар Симеон в своята синовна преданост към църквата и след като се допитва до някой високопоставени архиереи в Западна Европа от Вселенската патриаршия, с които поддържа добри отношения, други поместни църкви, решава категорично да се противопостави на това желание за учредяване на задгранична църква. На патриарх Кирил никак не е било лесно в ония години да се умее да запази българската църква доколкото може жива. А ние, вярващите хора, знаем, че портите адови няма да й надделеят. И ето, комунизма го няма, българската църква е жива, благодатна, и това е
особено важно за всеки един православен християнин. А в ново време, знаете, 92-а година започна църковния разкол в България с обвиненията, че покойният патриарх Максим не е избран канонически, че е посочен от комунистическата власт. И най-куриозното във всичко това е, че този разкол беше инспириран от трима архиереи, които като след отварянето на досиетата, пък и преди това, разбира се, са съществували съмнения, но след отварянето на досиетата им няма никакво съмнение, че са били най-предани на комунистическата партия. А покойният патриарх Максим със своята мъдрост, със своето смирение, претърпя всичко. И униженията в ново време, и скандиранията срещу него, и какво ли още не. И разбира се, за цар Симеон, като убеден и дълбоко вярваш православен християнин, оскърблението, което се нанасяше на предстоятеля на българската църква, го нараняваше дълбоко. И когато се завърна 96-та година, една от първите му срещи беше с българския патриарх, Светия Синод в пълен състав, в Синодалната палата, и никога няма да забравя думите на блаженнопочившия доростолски митрополит Иларион, мой духовен старец, който ще почитам до края на дните си, който тогава в Синодалната палата каза: цар и патриарх български не са се срещали от 500 години. И наистина е така, защото до 1946 година българската църква беше екзархия, патриаршкото достоинство се възстанови 1953 година и разбира се, наистина цар Симеон съумя достойно да постави край на разкола. Има един цитат, който се приписва на кралица Мери, бабата на Елизабет II, която казва, че монархията е промисъл на Бог на земята, защото дава на обикновените хора идеал за чест и достоинство, които те да следват. Като историк, но и като богослов, вярвате ли, че това е така? Убедено вярвам в това, което казвате. Защото наистина достоинството, което дава монархията, е боговдъхновено. В това нямам никакво съмнение. И именно за това действията на цар Симеон като министър-председател по отношение на църквата бяха не като ръководителя на българското правителство, а като на царят. Именно защото осъзнаваше благодатта на българската църква и осъзнава, разбира се, благодатта на българската църква, важността на църквата за спасението на народа, и именно затова той действаше като цар. Първия законопроект и единственият законопроект, за който цар Симеон влезе в зала лично в Народно събрание, за да убеди народните представители, че трябва да бъде приет, беше закона за вероисповеданията, който категорично и ясно казваше, че българският патриарх, българската православна църква са регистрирани екс леге, по силата на закона. Защото покойният ни патриарх Максим трябваше да изпие и тая горчива чаша, да чака директора на вероисповеданията тогава, Методий Спасов, да го регистрира. Хилядолетната българска църква чакаше и беше унижавана, сякаш е търговско дружество, което трябва да се регистрира. Ето това достоинство Негово Величество не можеше да допусне да продължава да бъде накърнявано. Това беше първото за 2023 година издание на Религията днес. От двореца Врана, домът на българските царе. Гледайте ни и следващата събота от 14 часа. Желая ви успешна година и Бог да пази България!